Слънцето – нашия източник на вдъхновение. Прекрасен зимен ден, когато излезете от сенчесто място и слънчевите лъчи ви залеят, вие мигновено усещате топлина. Това усещане не се дължи на въздуха, тъй като неговата температура е постоянна навсякъде, а е следствие от директното слънчево греене. Това естествено разпространение на топлината се нарича инфрачервено лъчение и е част от електромагнитната енергия на Слънцето. Като използваме инфрачервеното лъчение за отопляване на жилищни и индустриални сгради, може да решим множество проблеми. В сравнение с традиционните системи за отопление, лъчистите системи създават по-комфортни условия в помещението и в същото време пестят значително количество енергия и загряват предметите и хората без да топлят въздуха. Карлиево клима – енергия и комфорт. Системата Еокерамик е съставена от самостоятелно работещи светли излъчватели, действащи в високочестотния спектър на инфрачервените лъчи. Едно от главните предимства на системата е, че тя прилага излъчване на топлина към избрани повърхности или зони, като по този начин се избягва разточителното отопляване на по-големи от необходимите пространства. Съществува и версия High Efficiency, проектирана да възстановява голяма част от топлината на димните газове. При извеждането им, те влизат в контакт с смесващата камера. По този начин се получава топлинен обмен между димните газове и стената на камерата. Това покачване на температурата подобрява качествата на горивната смес и създава турбуленция, а като резултат имаме по-пълно изгаряне при по-висока температура и допълнително увеличаване на инфрачервеното лъчение. Излъчващите тръби EORAD са високопроизводителни самостоятелно работещи нагреватели. Те са проектирани и изработени по най-модерна технология, която покрива и най-строгите изисквания за безопасност, енергийна ефективност и опазване на околната среда. Всеки компонент в различните модели е избран така, че да се достигне максималното поотдаване с минимална консумация на газ. Резултатът е липса на открит процес на горене, равномерно отопляване на по-големи площи, по-добър комфорт и икономия на енергия. Като вариант е разработено решение за комбиниране на група от излъчватели с един комин. Така се подобряват параметрите на системата, намаляват отворите по сградата и се запазват предимствата за самостоятелно зонално отопление. Лентови лъчисти системи за отопление EOCERC. Технологията е нова, както в европейски, така и световен мащаб и е най-съвременното решение за отопление. Отоплителна система, осигуряваща най-добър комфорт, особено подходяща за големи и средно големи помещения. Въздухът в тръбите се нагрява посредством 9-степенна модулираща горелка, поставена в горивна камера, монтирана извън помещението. Като резултат, изключително равномерна и комфортна температура, отсъствие на газ в помещението и липса на допълнителна газоизвестителна и вентилационна система. Карлиево клима – енергия и комфорт.